Добре дошли във Vintage Dolls. Естетичен център Vintage Dolls отличава от останалите? Поради разнообразието от апарати и технологии, с които разполагаме, имаме възможността да изготвим наистина индивидуална програма от процедури за всеки един клиент. Както знаем, всеки един от нас е различен, така и тялото и кожата ни се отличава една от друга. Плътността на кожата, скорост на метаболизма, големина и брой на мастните клетки. Затова е много важно наистина индивидуалния подход към всеки един. Да не говорим, че различните зони от тялото също могат да се различават една от друга. Например, ръцете да бъдат стегнати, релефни, докато бедрата да са с портокалова кожа, въпреки всичките тренировки и лишения. За установяването на тези различия използваме и специална апаратура, която може да диагностицира състоянието на кожата на лицето, например, или характеристиките на тялото. А целият ни екип от специалисти са с висше образование и участват в ежегодни обучения за личностно и за професионално развитие.